Здравейте и добре дошли на втората лекция от интериорен дизайн и оформление, практичен курс за любители. Аз съм Александра и днес ще говорим за психологията на цветовете и как те влияят на настроението и поведението ни в различни пространства. Ще разгледаме топли и студени тонове, неутрали и акценти. И защо трапезарията, спалнята, офисът или спа зоната изискват различни палитри. Ще покажа примери и в края на лекцията ще приложим наученото в кратко практическо упражнение. Ще започна с един малък въпрос. Помислете си за пространство, в което веднага сте се почувствали спокойни. Какъв цвят преобладаваше там? А сега си представете място, което ви кара да се чувствате по-енергични или по-социални. Например, кафе, ресторант или креативно пространство. Какви цветове забелязвахте там? Когато влизаме в помещения, първото, което възприемаме, това е цветът. Той може да ни успокои, да ни стимулира, да създаде усещане за простор или интимност. Психологията на цвета изследва тези реакции, както универсални тенденции, така и културни или лични асоциации. Като дизайнери ние използваме цветовете насочено, за да подкрепим функцията на пространството и емоционалния отклик на хората в него.